Не знам кой ден сме вече, направо. Какво готвено място, асоциално се приземихме. Не е лошо. Нямам представа дали мога да ходя гол. Тук много ми напомня, целият град ми напомня на Дубай, но изчакайте, не се смейте. Не знам кой ден сме вече, направо много рано ставаме. Трябва да спрем да ставаме с това рано ставане. Ставаме рано, а никой не снима. Днес пътувам към южната част. Вече съм малко по-към курортните неща. Това е един град, който е на морето. Ще ви кажа, ще го изпиша кой, защото градове не помня. Всичките са не и същи. Това ми е хотела тук, тази страна, който се води много 4 звезди, централна част, много добре и като обърнеш веднага и виждаш лудницата пред хотела. Гледай какво се случва. Жива храна. Касатницата. Днес стоим на морето, аз съм много щастлив, надявам се да не вали, за да може да направим плаж. И с може би 3 дни, 2 дни ще сме там с 3 нощувки. Нещо такова. Това се намеря превоза, ходиш като циганин, естествено, из улиците. Няма проблем. Не се притеснявай. Къде карат се мотор, защото много ги ходят хората. Ако накарам някоя българка да кара мотор, право ще има. Ама тук как, ама там как да се мога вали. Пресичане на риск. Ако стане. Отлитаме от Ханой за малко, ще отидем на морето. Ще ми липсва Ханой, но ще го преживея толкова за 3 дни, при положение сме на море. Ако пече пък слънце, направо ще сме номер 1. Сега се запознахме с едни хора, които са от Япония и Виетнам. Миксирана двойка, много готини, мацки, да сега чакам 2 години да порасне дъщерята и я взимам директно. Много добре искам. А сега отиваме на морето, където е най-хубавото място на света. Да се върнем на темата си. На Варенцето. Няма такива планини, какво ме занимава? Ние сме родени. Не, аз не съм роден, но той е роден там. Да, аз съм роден и аз не вирия на друго място след на морето. Да се буеш да си бос там най-добре. Бос, гол. Отново сме на морето. Това ми е мястото, човек. Как да го видим, какво се казва. Друго си е на морето, наистина се е жега и се появява някакво слънце. Това не са някакви фабрики, в които... Първи секунди от морския град. Настроението е добро, защото сме на море. Това е най-важно нещо. Града е отворил от около 4 години за туризъм. Това се видя в началото. Изключително сурови условия. Тоест, ще снимаме нещо, което никога не е виждал. Като, например, тези хора. Hola chicos, ¿cómo está? Че си красива! Браво! Здрасти! Това е ивицата, плажната ивица, то си имате плаж дори. Разбра се, че е нов отворен за туризъм по 4 години. Като гледам каква инфраструктура билдва в момента, някакви... Странно беше, че бяха двулентовите ленти, но пък беше огромно. И се надявам храната тук да е по-близка до последния ресторант, който бяхме. Аз съм като пълен нърд с тази тениска. Да не казвам, че сме дома. Класическо оборудване, пригаждане на ресторант към къща. Много интересен начин на създаване на инфраструктурата. Особено на ресторантьорство. Върти се около къщата. И като цяло много интересна местност. Малка, компактна, с всички нужни неща на едно място. Малко ми напомня на Варна. Но е много рано да говорим още. Сега ще видим какво се случва. Възможно като вода, само вода важно. Ето заповяда. Най-накрая да дойда на морето, независимо къде е в Азия. На морето в Азия е най-добре. Това са им лодките, чакай да ви покажа с какви лодки движат тези хора. Направо припадам, като ги видя вътре във водата с ей това нещо. Имам чувство се... Тук хубаво, че се взе хапчета, защото тук някой от вас може и да изпопрепадат. Hello, how are you? Ciao. Where we go? Island? Някакъв остров, където е безлюден.
по-готино място, асоциално се приземихме. Няма много хора. То като цяло радвам се, че не сме в туристическия сезон да имат много хора и основно са местни. Тук е яко с някакви скали. А защо не си направи един плаж, бе, човек? Какво се занимава? Гледай каква газария. От солта така дълбоко става. Не, от солта става бистро. Так му ще да те похваля, че за първи път заради тебе съм на това море, но аз съм спикал в това море много отдавна. Преди 12 години. А той още преди 12 години има тук ДНК хвърлен. Беше... На колко години си? На колко години е човека? 94 tuổi. Ổng à. Bố là 94. 94 години. Bố à, bố 94. 94 години човека. Да, 94 Да се борят едни девойки с техниката. Технологията. Много готино селце. Рибарско, лесен живот, приятен. Синчао! Тук първо хората се сблъскват с туризма. Това е четвърта година, в която са обявени за туристическа имат изобщо някаква туристическа активност и все още малко странно гледат на такива на туристи. Новост е, то се личи и в ресторантите, как се остане. Сега ще видя хотела. За хотелите е малко по-различно. Някакъв готин храм, не знам. Обикновен хубав живот. Гледай. На брега на морето. Всеки се старае да го направи малко естетически добре. Сега, как изглеждат качеството, нали, но пък се опитват хората да правят естетика. So we will go to the restaurant for dinner. That is the night market. Means and his father. Това не е хотел, не знам дали мога да изобщо да слизам долу в хотел. Не е лош. Не е лош. Абе личиш, че този град е нов, е направен като нов. И цялата инфраструктура е модерна за сега. Нямам представа дали мога да ходя долу на втория етаж. Какво стана тук? Къде сме в Вайл? Let's go to the second floor. Да. Добре. Служете си чантите на масата, където слагат хората пиенето. Няма проблем. Няма проблем. Искам най-важното да се личам. Не мога да се макаля. Значи това не е моето. Не е хубаво. Добро е. Просто от човека не става. Иван, чува го хареса. Той не го хареса, защото има захар и някакви неща вътре. Тук е лек културен шок получаваме, след като изпитахме толкова затруднение в цивилизацията в Виетнам. И сега излизаме на място, което е супер лукс. Аз даже влизам като последния човек. Гол. Свикнал съм толкова да бъда гол. Че сега леко се чувствам селски. Ще излеза малко в града да ви покажа за какви големи площади става въпрос. Проектиране наистина за град, който ще бъде голяма атракция. Телефона ми беше, това падна. Тук е направо ранен барок. Визията. Абе, прилича се на голям град. Май ще ми хареса. Хубаво ще останем 3 дни тук, което е много яко, защото ще мога да видя повече от града. Някои от нещата, които са решили моите хора да ходят, аз ще ги пропусна и ще остана в града. Так му се влизам в стаята. Готина е. Кефим. Отворено пространство. Баня с тоалетна. Мъжбиен! Мивка. И тук какво се случва? Тук няма да има нищо. То ще е заключено. И отвътре пак ще е заключено. Чак.
О! И най-вероятно тук с... О! Има още нещо. Моля, какво е това? Как се светва тук? Имам още една стая тук. Това явно ще го правят някакъв мезонет. Но за сега го заключим. Няма да я ползвам те. Я видим балкона. Май ми харесва този град. Да, добре, морето си е море. Ето вече малко по-накурортно го приличам. Това не е вечерята. Минаваме през някаква изложба. Малко да се респектират тези хора, с които съм дошъл, да видят как се снима по принцип. Тук много ми напомня, целият град ми напомня на Дубай, но изчакайте, не се смейте. Изградено е всичко от нулата с идеята да се разраства като туристически бизнес. И е направена една изкуствена мега инфраструктура, която да поеме много хора. Това е ресторантче. Това за нас е супер, защото в момента няма толкова много хора. 4-та година се занимават с това нещо, да го разработват. И за нас е много супер, защото мога да ползваме всички блага, които са устроени до момента. Ето. Тук предполагам, че и вечерята ще е много добра. Моля, тая салата Цезар. Супа, тая супа изглежда добре. Цезар със салата. Майко, какви хубави неща, човек. Аз за първи път виждам това нещо. Не мога да повярвам. Не мога да повярвам къде се намирам. Аз съм в Виетнам, но не мога да повярвам. И имаме музика на живо. Майко, скъпо, скъпо. Готин бар си има. Има разлика. Туристическата част на Виетнам от останалата част на Виетнам. Автентичната, която си е. Мисля, че ще догонят Тайланд, ще догонят, но може би след 10 години. Обаче ще го догонят много правилно, тъй като градят много хубава инфраструктура. Поне тук, където видях. Ще видим за другите градове как е. Да, калмари. Много добре храната. Добре, тук храната ми хареса. Беше много европеизирана. Аре бе, Александре, учи ги те думи на български. Европеизирана. Тук не мога да се минавам. Ще разходя из града. Интересно ме е да видя дали е подготвен самия град за голяма група туристи. Така че сега не е сезон. И ми се струва малко празен града. И прекалено голяма инфраструктурата за този туризъм. Може би в пиковите моменти е спомнен. Но този ресторант, на който бяхме, в момента е доста празен. Някъде около 30-40 до 50% заетост има. И съм сигурен, че след 10 години, когато се развие туризма тук, ние ще стоим на опашка вън, особено между 7 и 8, да си вземем място, за да седнем тук. Има всички налични... как гърми в дъното. Виждате скайлайна, има някакви готини сгради. Така че след 10 години тук съм сигурен, че ще стане в пъти по-добре от Тайланд, тъй като хората градят за голяма инфраструктура, за да посрещнат прекалено много хора. Хубаво е да даваш някакви прогнози за 10 години, след като знаеш, че до 10 години никой няма да гледа видеото и няма да те осъжда за това нещо, така че се чувствам много добре.